По време на работното посещение министърът на отбраната Тодор Тагарев разговаря с част от патрулиращите по българо-турската граница военнослужащи, които го запознаха с конкретните дейности, които изпълняват. Извършване на наблюдателни и охранителни действия в патрули съвместно с служители на гранична полиция. В момента в оказване на помощ на Министерството на вътрешните работи по охрана на южната граница на България са включени военнослужащи от сухопътни войски, военна полиция и съвместното командване на силите за специални операции. От началото на нашата операция от 20 март 2023 година до момента сме извършили 17 ротации, при което са изпълнени над 2500 самостоятелни задачи и сме участвали в 4 съвместни разузнавателни патрула с представители от гранична полиция. По време на операцията бяха проведени разузнавателни патрули, бяха проведени операции по преследване, операции по възпиране на влизането, за което смятам, че силите за специални операции дадаха своя голям принос за опазване територията на Република България. За недопускане на нелегално навлизане на чужди лица на територията на страната се включват специално обучени кучета на съвместното командване на силите за специални операции. Използват се за спиране на мигранти, ескортирането от труднодостъпни места до органите на гранична полиция за осигуряване на претърсване. Кучето е обучено, има възможност, ако се въздейства на някой от екипа или някой тръгне да бяга, кучето да го задържи. До сега не ни се е случвало, защото те имат страшен респект, като ни видят. Веднага спират и се подчиняват и изпълняват нашите команди, без да се замислят. Но все пак сме тренирали тази ситуация, в която винаги може да се получи някаква изненада в реална обстановка. Бяха демонстрирани и възможностите за наблюдение на периметър с дронове. Чрез тях бързо се локализират незаконно преминаващи в наша територия лица, което води до експресното им залавяне.